Находимся се точно пред стария Несебър, стария град Несебър, и пред нас се издига величествено енергетичната пилница пред стария Несебър, може да видите. Минахме мелницата и се отправяме точно пред главната порта на стария Несебър, където са останали част от крепостните стени. Е, тук зад нас, може да видите в далечината, се намира Слънчев бряг. Но там сега няма да ходим и ще направим обиколка в стария град на Несебър. Вече сме съвсем близо до входа на стария град. Минаваме покрай туристическите влакчета. От двете страни има корабчета и тук, и там. Преди да се извесяват. Хайде към табелата на крепостните стени, да видим какво пише. Много е поддържано с цветя тук. Западна крепостна стена с порта. Еми някогашния град е започвал от тук. И хората са влизали от централната порта. Айде да влизаме през централната порта. Масивно е било. Внушително. Виж какви големи каменни блокове има тук. Да, лимини стени са били. Да, дявали са камъка и са се барикадирали. И влизаме в стария град на Несебър. Да. Ето ни нас, как преминаваме по спорта. Ей, виж, виж, тук има дупка. Ами от всяка крепост по стените има дупки, за да кишваш на град. За големите дървени врати. За нашата първа спирка, естествено, ще е археологическия музей на Несебър, който е непосредствено веднага след входа, ето го и него. Но да видим тази миниатюра. Ние минаваме тук покрай мелничката. Влизаме тук. Първото е западната крепостна стена. Входа номер 2 е музея. Така. След това номер 3 е църква Свети Стефан. 4 е църква Свети Йоан Литургетус. 5, 6, 7 са все църкви. 8 са византийски терми. Хайде към музея. Хайде да влизаме в музея, първо да видим какво има там. И след това ще продължаваме нагоре по централните стари улички. Приятели, излязохме току-що от археологическия музей в стария град от Несебър. Има интересни експозиции, който е тук, може да влезе и да го разгледа. А вижте сега тук зад нас. Нали влязохме от портата и как изглежда от вътрешна страна, пак е интересно. Еми да, достатъчни руини. Ние продължаваме навътре. Да, да тръгваме нагоре по улицата. Христос Пантократор. Хайде из уличките на стария Несебър. Ще ги обикаляме и каквото видим. Ще го покажем, ако е интересно. Така че продължаваме по тази уличка. Насреща има нова църква, стара. Иначе днес духа вятър, но времето е доста горещичко и е задушно. Ето там има информационна табела. Къде е? Там? Хайде в дворчето да видим. Хайде да видим, да. Тук имат плочета с надписи. Църква Свети Йоан Кръстител.
Света София. Да. Църква Света София, старата митрополия. Да. Трикорабна базилика. Или по никаквото е останало от нея. Църквата е изградена в края на 5 или в началото на 6 века. Хайде да влезем да видим какво има. Да, не, виж. Доста, доста голяма част е запазена. Да, на стени. И днес не е било голямо, внушително. Когато е строено и когато е функционирало. Много е грамадно, високо. И ако беше по-запазено, ама... Или то не. Ето тук би трябвало да е било лукара. Дали? Ами, де да знам, аз не разбирам много, ама... Те предполагам. Ами това е като купол. Ими да, то. Сигурно то е мъничко купол, че и си представям, че нагоре е имало още по-големи куполи. Най-вероятно, където липсва покрива. Да. И имало. И там има като килийки, ела да, да видим. Килийките. Видно ни малко на сянка, ето че се отчасах. Еми... Че няма килийки, има бетон и от табла. Да, еми явно вечер я осветяват. Да. Сигурно е осветена вечер. Разгледахме трикорабната базилика с църквата Света София и сега продължаваме по малките улички. Ще криволичим пус и с малките улички на Несебър. Да. В търсене на нещо интересно. Тясна уличка, много интересна. Да. И сенчеста, да се разходим малко. Тук този горещ ден. Да. Под духа електрец. Тук е една голяма смутиня надвиснала на оградата. Насреща май се вижда морето. Ами, ще отидем и сега до морето да го видим него. Има много тясна уличка. Да, ела да я видим тази тясна. Хайде минавай по тясната уличка. Да видим къде ще ни отнесе. Ето виж. Тая тясна уличка. Това са улички тип Куцубайки. Набрал са си Куцубайки, ама тя се разширява. Това стана за момент само. Да. Иначе тук пак има стари къщи. Общо взеха. Някой друго ресторанче. Старинен град. Хайде там да видим морето. Да. Отиваме да видим морето. Ето го и морето. А това е стария плащ на стария Несебър. Хайде да отидем там. Само че е малко стръмно надолу, трябва да се внимава. Внимавай да, да не се плъзгат камъните само. Да, но май не ама. Сме по едни големи кълдърани, кълдърами на камъни. Да отидеш на плащ и след плажа да трябва да изкачваш този бъл. Еми, който отиде долу ще го изкачва, то няма откъде ама да хич няма да ми е готино, ако трябва да го изкачвам след плаш. Да. А, той има и нещо като кейче. Еми, сега ще има едно лодчице. Ще идем да го видим. И малък плаш. Като това е старият плаш на старият Несебър. Разхождаме се по крайбрежната уличка. По променадата. По променадата. Морето е до нас. Там плава една лодка. Срещу нас е Слънчев бряг, цялата Ивица с всички хотели и постройки се вижда ясно. Това е супер наблизо. Я да обърнем да видим. Да. Не знам дали се вижда, но цялата Ивица е. Там е Слънчев бряг. Нашата разходка е с Несебър. Продължава. Продължава нататък по променадата. Правим обиколка на полуостровчето. И горе ще се шмукнем по някои стъпълца, пак в някои криволичеща тясна уличка и стария град. Тук има спортна площадка. Еми, много хубаво, че има, да, и там има и фитнес открит. И фитнес, да. И кът за деца. А е, там гледам едни стръмни стъпала, сега ни очаква голямото катиряне по тях. Почваме голямото изкачване. Към
стария Несебър, който иска да слезе долу да се разходи. После трябва да катери яко надолу, нагоре. Стояне нагоре. Изкачихме големите стълби и тръгнахме надолу по уличката. И съвсем случайно се натъкнахме на нови разкопки, които не знаем какво е точно, но прилича на църква пак, защото тук има купол, има и ярки, там има и някаква кула. Михай, да отидем до кулата да видим какво е. Трябва да има табела там. Кула, кръгла кула. Сигурно, да не е бил морски фар. Там е всичко може да било. Да, обаче няма информация. Ами няма. Ето, през вратата влизаме. Няма информация, но, хора. Но няма информация, или поне тук не виждаме. Не, не намираме, да. Ами хайде пак на обратно. Самата кула е интересна. Ами. Ето го и гларуса горе. Горе, да. На кула. Горе. Хора, разходихме се и стария Несебър. И с малките павирани тесни улички. Видяхме много разкопки, много старинни сгради, ходихме в историческия музей и най-накрая преди малко седнахме и хапнахме стабилно, защото да имаме сили за навръщане да се приберем. Направихме си много хубава разходка, доволни сме от всичко видяно и ви препоръчваме да дойдете в Несебър. Ако имате път наблизо, а и да не сте много наблизо, идвайте в Несебър, но поне да е лятото, че става за море. А сега от нас, чао-чао! Чао и до следващия път!